Ci stanno i sindacati, ci stanno i Другия път глава по един мъфин. Как се не признава глави? Тя ги слага кексчета в едни такива отделни кърти. Ага. Където виж все пътека. Това е бре, трябва да потечем по ляво. Може да бъде. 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 Вижте на онова с скалата, вижте какво се случва. Там някъде в ляво сигурно. Мхм. Е да въверате. Колко?